Здравейте, пичко. Стига, бе, човек! Здравейте! Това какво ще стане? Гадно е. Здравейте, пичове, пички. Уау, колко странно. Здравейте, драги ми зрители, аз съм Кожа на глад, тук с мене. Калоян. Прото. Да. Извинете, съм в настроението. Исках да кажа за началото на клипа, здравейте, пичове и пички. Напишете в коментарите клипа дали трябваше да го кажа, без това да ме прекъсва до мене. Да, сега ще снимаме клип на какво? Не на Pokemon Go. Защото... Да, и на Clash Clash Royale. Royale. Добре, на Clash Royale. Ще играем Friendly Battle срещу еди там. Едни приятели. Да, където са ни откъса. Това ще бъде най-епичната. Аз съм на 7 арена, той беше на 5, ама нещо му бъгна и я почна от начало. Не, аз пак съм на 5-та. Добре, пак се върна на 5. Това беше басиганото, бях на една победа до 6-та арена. Ето, пускаме на някой от там. Бях на една победа до 6-та арена и просто... What the fuck, загубих. Ще ги изчакаме малко. Няма да видиш да играем тук ще имаме клип. Коя не сега ще се върне, отива да каже нещо. Ще изчакам. Извинете ни за малко. Всеки момент ще започне. Ето, включихме се. Стой, ти записваш ли? Да, записваме. Както виждате, това е първият приятел, с който се бие. И това е Краси. Който... Шите, моят монистичен миньон. Защото не виж, който сред. Нищо. Той ми чупи кулата. Нашия приятел има една от най-яките карти в играта. Айс Уизард. Пет много къде. Трулива. Той е наистина много силен. Как го побеждавам? Барбериан Бич. И аз трябва да му спрем. Чук, искам да видя Барбериан Дафнет. Не Барбериан, а Том си Дафнет. Ми замразен. Много яко. Както виждате, всяка вече се тръгва. И сега ги... Оу, какъв пропуск заради! Само. Това е красото. Да, красото. И както виждате... Ние ги бъркаме. Да, повече да бъдем. Ще пуснем мини пека плюс барбериани. Там трябва да бъдем. Cheat! Witch! Map! Fuck you! Не знаеш, че трябва да посложи. Нищо! Ара! Change! Го! Оу! Пропусна, че пропусна! Айс Уизард, гол! Айс Уизард! Трулива! О, не бахме. О, боже! И победа! Той ни крещи. Опа! Гад идват насам! Свирам! Извинете за стопа, ама идват. Идват да се отмъстят. Идват да се отмъстят и само да така коя карта е най-много искам. От легендарите. Споко те се замаяха на телефона. Ето. Не, аз да... Искаш майнера? Да, чето е много як, само дето се отключва на... Сега ще играя срещу още някой. Идват! Ще да млъкват. Там, дето идват. И това беше клипа, айде чао бе!